техническото е в основата на визуалното очакване. Или ако сме застанали пред една творба и имаме някакви представи, разбира се, така в по-абстрактен вид, усещаме така по-скоро, че нашите представи може би ще се допълнят от нещо, което предстои. А именно това усещане за предстоящето, което наближава или тепърва ще бъде така проявено, се извършва точно чрез тези технически средства. Казвам се Младен Младенов и съм професор-доктор във факултета по изобразителни изкуства към Великотърновския университет Свети Кирил и Методий. Моята педагогическа практика е насочена в специалността рисуване интермедия и по-специално в дисциплината интермедия. В настоящия проект участвам с 3 произведения с общото заглавие Инкрипто. Върху проекта Инкрипто с подзаглавие Светове отвъд видимостта на обективното работи от близо 2 години, като идейно-художествената рамка включва визуален анализ, уточняващ различни характеристики, състояния и значения на образа. Разбира се, идеята за присъствието на анализа като метод и форма на изследване е в противоречие с сюрреалистичното за премахване на диктата на логическата мисъл. Но тази противоречивост бива преодоляна в диалогичното поле на метамодерната култура, която всъщност представлява среда на приемственост и интелектуални взаимовръзки. Смисълът на Инкрипто насочва към задълбочаване, проникващо отвъд обичайната видимост на нещата и преоткриване на свръхреалния образ, изведен от Андре Бретон в първия манифест на сюрреалистите. Творбите се отличават с характерната им променяща се композиционна среда, посредством часовников механизъм, монтиран в основата на изображенията. Като самото състояние се допълва и от монотонните звуци вследствие на механичния процес.